с тебе ще правим обратен завой там, където е знак. Нали така? Коя лента трябва да отидем? Ляво. Ние ли сме с предимство там? Не сме. Т.е. какво трябва да направим? Трябва да спрем и да видим отдолу дали идват коли. И ако идват коли, да ги изчакаме. Така, идват ли коли? Още. Да малко напред имаш по-видимост. Вече не. Айде след. Не. Чакай, че те да скорих. Я погледни колите зад нас, колко се наредих. Така че трябва да дебнеш момент, нали? Айде след такси. Трябва да дебнеш момент, кога може. Дай левия мигач и обратните завои задължително се поспира. Гледаш бордюра да не удариш и отиваш там. Съединително, по-напред. Отивай натам и гледай за коли срещу нас. И ако можеш, влизаш. Ако не, чакаш. Точно това трябва да гледаш колите. И ми преди, че има много коли, които са зад нас и чакат. И си държиш дясната част. Така. И се движим по пътя. Отпусни се, техника и спокойно. Разбрах? После ще се включиме в средното платно в Цариградското шосе. То къде е? В ляво, нали така? Така, гледай в огледалото, приготвай се и си оказваш и мигач, че ще ходим в левия път. Айде, кажи, в кой път ще влизаме. Махай го вече. Почваш да си ускоряваш и си го виждаш. На първи изход за към хладилника ще излезе. Чакай, изхода къде е за към хладилника? Тук ли е точно? Къде е? Тук е. Трета ще включим или вече? Ето така. Трябва много да следиш за къде е, кой изход е, гледай в далечината и внимателно, че имаме колата у нас. И си владееш автомобила при завоите, държейки дясно. Ходихме до Бистрица, там до железница, не случайно, за такива ситуации отиваме много ясно, за да случиш къде да гледаш, къде да се буташ и как да си овладяваш автомобил. Ето така спокойно движиме се. И предвид, че всеки един момент може да има коли по нас. Изключвай фарата и спокойно се движим. Не случайно сме ги учили тия неща, за да знаеш къде да гледаш, къде да се буташ на спокойствие, когато има трафик, нали? Да. Сега, после там се включваме в пътя. Скоро ще окажем, че ще се включиме. И къде ще гледаме за коли? И гледаме. И ако няма коли, влиза. Махаме мигач и на първи изход излизаме. Отиваме на кръвно на телевизионната. Сега, бавничко почваш да забавиш. Няма как на трета да минаме там. Така. И гледаш колко са ленти. Коя лента за каква посока позволява. Ние с тебе ще излеземе първи изход надясно. Коя лента ни позволява за надясно? Сигурно дясно. Точно така. И сега идва 10 мигач и внимателно гледаш кой е с предимство. Ние ли сме с предимство? Не сме. Нямаш видимо задължително спираш. Ако спреш, си включваш една първа. И сега една първа. Погледни си изхода, къде ти е да насочиш колата леко натам. Леко напред. И гледаш дали има коли. В дясната лента. Ако няма, в дясната. Че в лявата може да има кола.
да си била, в тая да си, влезеш и тая да си, излезеш. Спокойно движиме се, пак се упражняваш. Нещата от миналия път, центъра, в трафика, пешеходните пътеки, владенко на била. И днес ще минаме доста кръгови, да се научиш кръговите мързъци. Ти блокира от всякъде. Айде напред, точно така и спокойно. Знаеш как се намаля, когато искаш по-бързо да намаляш. Ще следиш трафика, се поставаш на тяхно място и да си владееш автомобил. Да. И така малко да ти шари погледа, да не гледаш в една точка, само да си любознателна, да си любопитна какво има, да си усещаш автомобила. Така ги правиш нещата, че да ти е комфортно на тебе, да не се водиш по другите, а за тебе да си ги разгадаваш нещата. И дано да си се разсънила, защото ако не си се разсънила, лошо. Особено внимателно ще бъдеш, когато има пешеходни пътеки и нямаш видимост, ако трябваше поспреш, да се огледаш кога. Почвай да забравяш. Имаме ли пешеходна пътека? Да. И не бърз. Никак не бърз. Ясно виждаш ли? Пешеходец. Подготвяй се. Виж отляво за други, виж она далече ли е другата. Така първа. Ето така да следиш. И когато можем, тръгваме уравновесени. Така, никакво бързане, няма да го гониш светофара, така да си оглеждаш. Ние после на светофара ще завиеме надясно. И когато завиваш бавно, да си оглеждаш пътя, който влизаш, какво се случва, има ли пешеходци, няма ли, какво им свети на техния светофар, изписвайки си завоя да си оглеждаш пътя в далечина. Няколко неща едновременно. Спокойно, разбрах. Да. Спокойно. Така да ги правиш нещата, че да ги разбираш, да ги усетиш сама за себе си. Да, да. И когато си притиснена, си издаваш, така че ще гледаш да не се издаваш, когато си притиснена. Разбрах ли? Трябва да разбера как, ако играя Аз покер. ще ти кажа после. Бързай. Къде се бутат колите? Така. Ние после сме наляво. Айде, пускаме. Така. Добре, спокойно. Махни го нога, че той е далече светофара и не бързи. Да не излезат пешеходци от някъде. Тоест, когато си за наляво и път е посочен, къде се буташ? В лявата лента. Ето така. Светофара виждаш ли го там? Да. Така, там сме наляво. И когато правиш ляв завой и се чудиш какво що се случва, буташ се в най-ясната лента. Гледаш останалите пред тебе на къде ще тръгват, как ще тръгват, без да гониш нещата. Защото след
това кръстовище веднага може да има друго кръстовище. И ако си изсилиш, не си овладееш колата завивайки, няма да можеш си видиш другото кръстовище. Като се чудиш, най-дясно си държиш. Трябва ти време, като завиваш, бавничко да гледаш. Без газ е на втора, виждаш как е широко и десния бордюр, нали го виждаш. Отиви се едно ще го удариш, гледайки далечината, така и спокойно. Да си гледаш. Никакво бързане, разбра ли? Трябва ти време, движики се да ги огледаш нещата. Сега, ние с теб на светофара, който ни предстои, ще завиеме надясно. Утре спреш и ме изчакаш. Така. Хубаво видя. Така. Добре. И после на светофара, на къде сме? Надясно. Казвай, и когато влизаш в някой път, бавно да си огледаш като влизаш, какво се случва с лентите. Без газ сега, гледай си пътя. Така. Точно така. Виждаш как не винаги мога да отидеш от ясната точка. Хайде напред. После на светофара сме наляво. Хубаво видя, добре, и се ориентираш. Така. И вече забавиш, защото трябва да си видиш колко ленти са за наляво, колко ленти са за наляво. Ето го знаката, някой ви знака как се вижда. Само наляво. Така. Втора ще включим или да забавиме, като виждаш как са спрели там колите? Така. Си огледаш да видиш какво що се случва. И на къде сме на светофара? Наляво. Така. Сега, като тръгнеш да завиваш наляво и когато ти е само една лента за наляво, къде ще се буташ, влизайки в пътя? Изключила скорост. Но, ако тия коли в дясно, тия пред теб, те са наляво и те тръгнат за наляво, вече ти в лявата, те в дясната, така че трябва да следиш потока до тебе на къде ще тръгне. Те на къде ще тръгнат, като видяха? Направо, надясно. Добре. Те ти от средната надясно няма как. Да. Подхождайки да завиваш, гледаш потока срещу тебе, дали ще тръгне, дали няма да тръгне. Тоест трябва да наблюдаваш останалите. И ако тръгне потока срещу нас, какво трябва да правим? Трябва да ги чакаме. Потока тръгва ли срещу нас? Не. Айде на втора, гледай си, отиви. Първа си включи. Айде тръгваме. Гледай си, отиви към бордюра. Така. Отиви към бордюра. Бавничко. Така. Хайде на втора и леко без да ускоряваш, защото тук сме по сектора, постоянно коли отляво, отясно, бавно. Може си оглеждаш. Тя ли линейката как ни изглежда? Леко не бързо. Сега на кръстовище, което ни предстои, ще завиеме надясно. Когато имаш непрекъсната линия, не можеш да я минаваш все едно и бордюр. А къде е кръстовището? Дай 10 мигач. Без никаква газ, ако искаш, забави една път да си включи, ако не ти е комфортно, без да спираш, да може си видиш пътя. Така, нали, когато остро завойчето, така, спокойно движиме се, отиваме на кръговото кръстовище на Александър Невски. Дръж си тук и се движи. Кръговото права посока няма, трябва да се въртиш. Дръж си летата, в която сме и не бързи. Сега ние с тебе ще излеземе на първия изход. Спокойно. Дръж си лента. Като си го видиш изхода в дясно, ще окажеш с един десен мигач и ще излизаш. Движи се.
посока се въртиш в кръговото, ние тук съм отдясно, без никаква газ. Да си видиш тук за пешеходци, си видиш лентите, къде да влезеш, къде ти е свободно. Така. Спокойно. Така. Сега, там на светофара ще завиеме наляво. Точно. Така, хубаво е, че видя, че имаме две ленти за наляво. Ти окажи сляв ми, аз ще завиеме и виж светофара. Така да спреш да мога да си го гледаш. Така. Сега. При левия завой, изключи от скорост, при левия завой, кой трябва да пропускаш, ти е срещу нас, влизаш вътре. Чакаш ги. От по-дясна лента за наляво влизаш си в по-лявата, а тия до тебе, в коя ще влезат в по-лявата и по-дясна, те в по-лява. Спокойно. Въпросът ни е просто да тръгнем, да влеземе в кръстовището и да гледаме колите срещу нас. Като видиш, че спират, тогава влизаш. Аз ще ти кажа. Той за наляво няма пресечна точност. Я погледни пешеходците. Да. Така. И после в средната лента ще влезеш. Айде, тръгвай леко и средната лента влез. И бавно не бързи се. Държ средната лента. Отиваме на кръговото на Василевски. Държ средната лента. Ще излеземе втори изход, който ти е правата посока, т.е. трябва да влеземе се въртиме. Когато влизаш да се въртиш, чукни един ляв мигач. И от средна лента влизаш в средната да се въртиш. Отнеми кръка от къста. Пешеходци има ли? Не. Я погледни коли има ли? Там. Да. И насочи се към средната лента. Айде погледи дали има коли. И после в средната влизаш и там се въртиш. Дай малко напред. И виждам, отидем в паметника, да отидеш в средната лента. Сега може. Айде да тръгни, отиди в средната върти, вола върти. Така. Когато лента и продължаваме се въртиме натам. Дръж си средната лента. И там много изход излизаме. Дай сега един десен мигач. И от средна лента излизаш в средната лента. Когато лента си била в тая влизаш и тая излизаш. Средата гледай, средата върти. Средата. Ако беше в дясна, ако беше в лява и лява. Айде на втора. И после си отиваш в свободна дясна лента. Айде, гледаш и отиваш. Мигачите за какво си? Сега надясно. Не, направо. Просто да си отидеш в дясната свободна лента. Като се престрояваме от лента в лента с по-направим, с мигачи и сме си направо. И виж какъв трафик. И ако блокираме, спреме, движейки се, какво ще стане? Ще ни отнесат за това. Така трябва да си движиш, че да ги оглеждаш нещата. Трябва да следиш тия пред тебе, на къде ще тръгнат после, на къде ще тръгнат тия пред тебе. Надясно. И те като тръгнат, дали ще спират да пропускат пешеходци, ако имаш, ще спрат. Ще спират и ще чакат. Така че ти не да се излетиш и да ги удариш, ти леко поставиш се на тяхно място, ще какво светне на пешеходците, че те ще се изнесат, ще спрат и си дръж дясната лента. Като мина, тогава ще продължиш. Спокойно. Ние после на къде сме? Направо. Айде, тръгваме. И си дръж дясната лента. И се движим направо. Ето така, спокойно, без никаква бързане, защото движейки се трябва да ги гледаш. Да. Сега, кръговите са като всяко друго кръстовище. Когато искаш да излизаш в дясно, коя лента държиш? По-дясната. Да. Когато искаш по-ляв изход да ходиш да мек наляво, отиваш в по-лявата. Сега там не ни е кръгово кръстовище. Ако искаш надясно да завиеш на светофара, коя лента ще ходиш? Дясната. Ако искаш наляво, лява. За направо колко ленти има? Двечки. Тоест, когато приближаваш каквото и да е кръстовище, било
може да са две, може да са три лентите. Затова трябва да знаеш кой изход ще излезеш, да знаеш коя лента да подходиш преди кръговото кръстовище. Колкото по-начален изход излизаш, коя лента ще подходиш? По-дясно. Колкото по-далечен изход, толкова по-лява. Но то зависи колко са. И каквато лента си била преди кръгово, трябва да влезеш, да се въртиш и по възможност от тая да излезеш. Права посока в кръговото няма, се въртим. Да. България в Европа е надясно, в Англия е наляво. Така ли е? Да. Добре. Да не вземеш Сигурно. наляво да тръгнеш. Няма. За се надясно. Защото нали ходи до Лондон. Там да не си ходила по кръгови и тръгнеш в ляво някъде. Спокойно, движиме се. А магнитче донеси ли ми като ходи до Лондон? Не взех на никой. Не взе ли магнитче? На никой. Няма. Аз викам сега ще ми донесе едно магнитче от Лондон. Няма магнитче, няма нищо. Следващия. Спокойно сега. Я да видиме има ли пешеходци. Виждаш ли момичето? Да. Да видим да не тръгне към пешеходната пътека или си се разхожда. На къде иска да ходи. Така. Точно така тръгваме. Там имаме кръгов. Крайна втора. На Сточна гара. Колко ленти има така като гледаш? Колите към стрички. Ако си първи изход надясно, в коя лента ще отидеш? Дясната. Държи са средната лента, защото ще влеземе да се въртиме. Аз ще ти кажеш на кой изход ще излеземе. Спокойно дръж тук тая лента по средата, където сме. Сега виждаш какъв трафик има. Ние после с тебе плавно да спреме. Така, изключила скорост. Ще излеземе левия изход наляво там по Сливница, където ние коли се движат. Сега въпрос е тук, като тръгнеш да влизаш да се въртиш, коя лента да държиш? Нещо средата, нито да ходиш по-вляво, нито по-вдясно, защото и те тия коли до нас може също да тръгнат да се въртат. Спокойно. Ти като тръгнеш и видиш колите как тръгнат. Не можеш си позволиш в кръстовище да криволичиш. Да. А кръговото е нямаш направо, трябва така да завиваш. Като завиваш, пак трябва да си държиш лентата в която си. По-светна на светофара, свети зелено караш, като свети червено спираш. В случая кръговото е регулирано с светофар. Леко една втора без да ускоряваш повече и гледаш колите в нашата лента на къде отива. Отива и ти натам, обаче виж светофара, какво светна междувременно, спирам, изключи от скорост, готово. Тъкмо да си видиш, коя лента после като влезеш да се въртиш, ще влезеш, да не е в лявата, нали така? Да. И после там ти изход, аз ще ти го кажа къде е, спокойно. Виждаш и го кръговото направо, не можем, накъде, но там. Коя лента ще трябва да насочиш после? Сега? Да, като тръгнем, коя лента трябва да влезеш после, да се въртим? Лявата. И ти ако влезеш в лявата, тия от ляво в коя ще влезат? Така че, ако тръгнеш в лявата, тия в лявата лента, те къде ще ги вкараме? Долу в реката. Така че, ето тия лентата. Спокойно и гледаш светофара. Ако го нямаше светофара или не работи, вече знаците относно предимство. В случая работи светофара, после къде отиш там, където е автобус. Да. Аз ще ти кажа. И се насочва и в лентата. Гледай си в лентата и караме. Леко една втора. И продължаваме да се въртиме в кръговото. Дръж тая лента, да не ходиме в лявата, но все пак по-лявата да държиш. Спокойно. Продължаваме се въртиме. Дръж тая лента тук. Ето това е лентата тук. Продължаваме натам към светофара. Спокойно.
Сега, тук не е нужно мигач, защото си продължаваш направо. Ние сме на този изход. И каквато лента си тая. Виждаш как има коли отдясно, държиш средната лента. В случая по поток. Не винаги носи дясно. Някой път лентите криволичат, криволичи с поток. Айде една трета. Така. Дръж си лентата, да. Дръж тук. Преди да отидеш дясна лента, какво трябва да погледнеш? Я погледни. Не можем тук. Не можем. Не е казано, че винаги си движиш тук. Движи се тук спокойно. Не е казано, че трябва да спираме, да ходиме, караш си с потока в лентата, която си. Когато не можеш да се престоиш, държиш си лентата, в която си спокойно движи се. Така, спокойно. Я погледни сега в огледало. Моли се престоиме на един 10 мигач. Айде, плавно. Дръж тук тая лента, тя ни води горе на кръговото на лъвов. Сполутнени леко и държиш по-лявата лента, няма да водим в дясната. Там на кръговото ще излеземе втори изход, който ти е правата посока. Ако беше първи изход на дясно, коя лента ще подходиш? Дясна. Искам от лявата го направим, обаче позабрави. Една втора си включи и там ще влизаме да се въртиме в кръговото. Чукни един ляв мигач, ще се въртиме и от лява лента в коя ще влезеш да се въртиш? В лявата. Ние ли сме с предимство? Не сме. Откъде могат да дойдат? Има ли коли? Няма. Не е нужно да спираш, но си влизаш в лявата лента. Така. Добре, махаш го мигача. Спокойно. Продължаваме се въртиме по автобуса. По-свети зелено. Движиме се. Дай сега един 10 мигач и излизаме нови изход. Погледни дясното огледало, дали може да се престоиш. Отиви в дясната лента. Отиви. И без газ да си държиш хубаво дясно. Без никаква газ, хубаво дясната лента. Хубаво тук. Че от лявата, ако някой излизаше, шехме се удари. На пешеходците няма как да им свети зелено на нашия път. Така, преди кръгово можеш да се престоиш, да отидеш по-дясна лента, стига да няма коли. Ако има в дясната лента коли, правиш едно кръгче и после се престояваш, ако можеш. Сега, на първия светофар сме направо, но после ще сме наляво. Коя лента според тебе ще е за наляво после? Тая ли коя? И ми дава и ляв мигач и се престроява, колкото се може по-лява лента. Така и без това виж как е бусна. Ще ходим ли в по-лява лента преди светофара или няма? Може ли в този? Ние сега сме направо. Да, обаче колко ленти има? Тук е 3. Така и после между светофарите ще ти е трудно да се престроиш. Нищо дали сега тук вече не можеш. Просто изпуснахме момента. Тук си продължава. Тоест, когато си за някаква посока, по-отрано, преди кръстовище да си отидеш по-лява лента, за да можеш между двете кръстовища да се престроиш. В случая не го направихме. Запазваш самообладание, движи се тук. Почвай да ускоряваш тук, една трета си включи и не бързи. Спокойно. Движ си тук лентата. Сега, не бързи, защото може и да не може да завиеме наляво. Я погледни, ще може не дали позволява кръстовището да завиеме наляво или не позволява. Няма. Добре, направо продължава. Хайде на втора. Когато искаш някъде да ходиш, по-отрано се престояваш. Аз знам, че не можем, защото ремонтирам пътя. Въпросът е да ги оглеждаш нещата. Спокойно дръж си тук. И като тръгнеш, нали, колоната пред нас, да не тръгнеш по-вляво, по-влясно с потока, да не се ударим в колите до нас.
можахме наляво, обаче при първа възможност, където можем, там ще завиеме наляво. Коя лента според тебе е най-удачно за наляво, когато можем някак? Лява. Лява. Гледай в огледалото и се престроява, когато можеш. Разбира се, не е казано, че винаги може. Добре, сега. Дай си мигач. Прецени. Айде сега. Така. И аз казвам, когато може наляво, нали така? Да. И имаме ли лента в ляво пак? И да. Айде, мигачо, гледай, отивай там. Айде. Така и ще видим сега. Къде може наляво и вече тук ти е по-удачно да завиваш наляво, не да си в край надясно, да видиш някъде и в потока да не мога да се престроиш. Да. Тоест по-утра си подхождаш най-подходящата лента. Беше безсмислено, можеше по-отрано да забавиш една. И там на светофара, ако можем наляво, в правилната лента ли сме? В правилната. А ще можем ли там? Не. Що да не може? Може. Он се свети наляво. Явиш тия коли как не тръгват, а тия тръгват. Да мек тия какво чакат за наляво. Дай един ляв мигач. Назад ли се стори, че пише само за наляво? И нищо не е. Може да е било. Това било за някакви други красоти. Да, може. Тя изключи от скорост и пусна съедините, виждаш, че не тръгват колите. Когато се прави ляв завой, когато се влиза в някой път, се влиза в под-ясното платно, нали така? И имаш достатъчно време да си видиш къде да влезеш после, нали така? Да. Буташ се най-дясното платно. Какъв трафик. И когато искаш да се престрояваш, какво трябва да се съобразяваш, движейки се с трафика. Си видиш къде трябва да фанеш после. Да, това беше много късно. То затова е това затръстване, за наляво. Късно е, защото трябва да пускат други пътища, трябва да пускат тия срещу нас. А ти сега като тръгнеш да завиваш наляво, ще трябва ли да пропускаш тия срещу нас? По-рано бяха спрели. Иначе трябва. Или нямаше коли? Не, сега в тази ситуация. Тук дали ще тръгнат срещу нас, като ти светне зелено на светофара? Мисля, че преди малко не бяха тръгнали. Добре, не бяха тръгнали, ама защо?
Свете му има червено. Добре, а ние какъв светофар имаме с стрелка само за къде? За наляво. И какво казахме? Че като имаме стрелка само за наляво, като ни светне зелено на нас, какво ще им свети на тия срещу нас? Червено. Кръстовището ще завиеме наляво. И ще си го видиш къде, ще си прецениш по какви правила ще се премине. Къде е кръстовището? Мигач, добре. Така, ние ли сме с предимство? Не сме. Отиви до място, където имаш видимост. Гледай за коли. И когато можем, тогава ще завиеме. Дай малко напред, да имаш хубава видимост. Айде. Сега да си държиш дясната лента. Гледай си пътя. Айде леко. Като бяхме в кръстовището, ние им бяхме предимство на тях. По принцип, това си е кръстовище и който завива наляво, трябва да ги пусне. В случая виждаш как се наредиха нещата. Да. Сега, на кръстовището, което ни предстои, ще завиеме надясно, то е след пешеходната пътека. Леко ще ударим изпуснеш кръстовищ. Мигачи, да. Тия зад нас трябва да знаят на къде си. Тия мигачи са за тия зад нас. Ти си знаеш, че си за надясно. На тях трябва да им оказваш. И ето тук е кръстовището. Ето така и се движиме. Какво се води? Пешеходно. Айде, гледай и не бързи до място, където имаш видимост. И той е с малко повече динамика. Можехме и преди другия, можехме, въпросът е, че може да са техниката, не можеш бързо да правиш или пък не ги предвиждаш, така скоро се движат и тръгваш преди тях. И сме си го направили.
дясно, Да. нали, да не влезеш в насрещно. Така, видя ли, че дясната лента е заета? Не. Тоест, трябваше да го беше видяла и да Да. беше влезнала в по-лявата. Дай отиди там зад колите и ми сега ще направиш по-сигурното, каквото до сега са не го правили. Точно така. Ще окажеш сега и ще дебнеш трафика. Така. Когато нещо не си го направило, нали, ще направиш после по-сигурното, нали? Ти не знаеш, нямаш готов опит да гледаш още в далечина. И сме си направили. Ето така. Винаги по-сигурното правиш. Но просто ти обръща внимание как трябва да погледнеш в далечината. Ето така спокойно. Няма как да можеш да ги правиш кръговите, защото не сме ги учили. Сега ги учиме да схванеш, да видиш горе-долу как става. Така добре я предвиди, че ще фане към пешеходната пътека. Точно така трябва да ги предвиждаш. Виж и как ги усещам. Дали си предвидила или не. Виждаш ли? Така че гледай сама да си ги правиш, без да гледам после дали си ги видяла или не си. Защо спираш тук? Коя лента влез? Я погледни в огледалото. Така като не си изгаснала. Така ги заблуди. Айде да, леко, ти си в лентата. Това си ти е лентата на тебе. Той отнемайки ти вниманието, ти отиваш в него и отиваш в дясната лента. Това си ти е лентата на тебе. Тук е лявата. Дори някой да ти отнема вниманието, ти ще спреш и го изчакаш лентата, която ще продължиш. После на светофара сме на дясно. Важно е спокойно, плавно. Махай мигача. Така. Погледна няма никой. Сме си направили. Почва да успокояваш. Приближаваме кръговото на руския паметник. Там ще излезе на втори звук, който ти се пада като права посока. И така като продължаваш на трета да ускоряваш, нито ще видиш колко са лентите, нито ще видиш кой е с предимство. Така че какво трябва да правим? Да ускоряваме или да намалим? Да намалим. Айде, втора. Така. Ето кръговото там. Колко са лентите, така като гледаш? Коя е най-удачната лента, за да влеземе се въртнем и да излеземе право? Така, тук дръж. Крайна лява лента ще отидеш, ако трябва да обръщаш посоката, се връщаш обратно. Не бързай сега, защото както има пред тролея пешеходна пътека, се някой ще се излети. И ти ако
бързо ще ги сгасиш. И после като влезеш да се въртиш в кръговото, в коя ще влезеш, като има 3 ленти? Средната. Я погледни за пешеходци други дали. Така, я погледни пак. Си видиш и лентата средната, където ти айде леко. Какъв мигач дадеме, че се въртиме? Ляв. Ние ли сме с предимство? Ето го знак. Ние сме без. Коя лента ще влезеш да се въртиш? Средната. Айде насочи се леко натам, да не отидеме в паметника. Върти тоя вулан, че виж къде отива. Върти вулана, е там ти е средната лента. Е там ти е средната. Не бързай, че който е влезнал, трябва да го пропускаш. Айде леко тръгвай сега. Така и си дръж средната лента и се въртиме в нея. Продължаваме се въртиме натам. И сега на он изход излизаме. С какъв мигач кажеш, че ще излизаме? Чухни един десен. Без газ и да видиш дали можеш да отидеш дясната лента. Я погледни в огледалото. Айде леко мотанца. Така. Има ли трамвайна линия? Да. Има. Я да погледнем отляво, дясно за трамвай, държайки си дясната лента. Има ли? Добре. Тая лента заета ли ти е? Какво ще ли прави? Така. И пак си се буташ и си държиш дясната лента. Ето така и готово. Спокойно движиме се. Виждаш как за секунда-две трябва много неща, движики се да ги гледаш. То не е само на кръговете, навсякъде. Спокойно. Ти просто да схванеш принципа, да видиш как става, защо така става. Ето така. И после на светофара ще завиеме надясно. По движение. Да. Насочваш си се в лентата. И трябва да им освободиш на другите лентата. После, завивайки бавно, да си владееш автомобила, си държиш дясно, да накачваме бордюри, пешеходци, си видиш пътя в далечината и така. Виж колко пътища от всякъде. Отляво, оттам, това му викат 5-те кюшета, защото има 5 пътя, които... Да. Виждаш ли? Ами трудно се следи. Там в Руси имате ли такива толкова пътища? Няма. Нямате ли в Руси толкова? Може да се случва, но не са регулирани. Даже и трамваи, виждаш? Да. И това нямаме.
Там на светофара сме наляво. Какво трябва да почнем от тук още да правим? Да отидем наляво, да. Айде. Така. Махи мигача, защото имаме друго кръст. Някой ще помисли, че тук ще завиваме наляво. Въпросът е да си дойдем. Така. И там на светофара сме наляво. Сега, не винаги, когато имаш стрелка само за наляво, в случай нямаме, нали така? Не е казано, че ще тръгнат срещу нас. Някой път първо пуска единия поток, после другия поток. Така че ти задължително, като тръгнеш да правиш левия завой, трябва да се съобразяваш има ли коли срещу нас. Сега може и да ги пусне, може и да не ги пусне. Не знаеме, като тръгнем ще видим. Това трябва да гледаш останали. Айде, втора виждаш, че не тръгва, тия си пердашат. Без газ като завиваш, защото трябва да си гледаш пътя, си държиш по коя лента. Така. Трябва да видиш коя ти е взе. Това с газ няма как да стане. Ето така, спокойно се движиме. Караш така да си разглежда. Да ми е спокойно, а не да трепера. Видяла ли си нещо, не си ли видял? Какво ще направиш, ще моли спреш, няма ли да можеш дистанция, ще моли да осигуриш пешеход си ли ще видиш. И така, това на спокойствие се учи. До сега на спокойствие сме го учили. Нали така, там по дружба, спокойно, лекичко тук. Виж как ще го удари на той тук. Как не се е прибрал хубав. Ето така, спокойно. И леко става спирачка, да не я набиеш рязко и няма, като спираш, додолу спирачката. Лекичко така. Като гледам, не си дошла днеска с тежки обувки, дошла си с маратонки. То оправданието за рязкото спиране не е от обувките, нали така? Днеска не. Така че оправданието не е от тежките обувки, а просто като спираш, вече като спира колата, няма да натискаш додолу спирачка. Да разбра ли сега, чия е вината? Не от обувките, нали така? Не знаем. Не знаеш ти. Иначе се оправдаваме лесно. Обувките, тежки били, еди, какво си, еди, що си и така. И после там влизаме в десния път, където таксито отива, да ще влеземе в локалното платно. Нали виждаш там къде е? Така. Мигачи има ли за теб? Така. Даваш мигачи. Когато ходиш някъде, тия мигачи не са заради тебе, те са за останалите. Ти си знаеш, че си за надясно. Там на светофара сме надясно. Няма даваш мигачи, отнеми кръка от къста. Виж как има кръстовища. Ще забудиш, че тук ти карай си, ти си с предимство. Без мигач се буташ в дясна. Да бутай се в дясна. Като го бута. Ето сега мигача вече. Някой път не се дават мигача, ще забудиш, че тук надясно ще завиеш, но просто си се буташ. Ето така, айде малко и на Витушка да дойда да видя какво става по Витушка, че не съм идвал скоро. Гледай си пътя, далечината по-си и леко внимателно. Винаги пропускаме светофарите. Винаги те фащат светофари. Да, не знам защо точно мен. Знаеш ли защо? За да се научиш плавно да спираш. И сега колко плавно спира. Да, сега беше те по-добре. светофарите знаят сигурно какъв ти е проблема. Знаеш ли защо спират? Защото все нас ни спира. Помислим. Може би трябва по-бързо. На кръг ли да си или какво? Сигурно. Може си на кръг, заради това така да ни спира. Гледай си пътя в далечината и се бути там, където ти е пътя, да не ходиме в спрейлите и направо към светофара си.
И за направо виж как трябва да ходиш по-вляво. Гледай в огледалото и се бутай. Гледай, бутай се в лявата лента. Така, ето ти го пътя натам. Как трябва да гледаш и да се движиш. Айде, действа ми и кара. Че аз заспах. Тормозиме ли двигател? Така, спокойно. И като си мълча сме само направо. Да по-широк път, по-вдясно. И така. Аз преди живях много. И виж колко е широк път. Да. Къде ще се бутаме? По-вляво или по-вляво? За като си живяла преди наоколо, знаеш ли там коя лента за каква посока или не знаеш? Ако не знаеш, ето ти го знака. Виждаш ли? Значи сме вдясно. Така, учихме ли с тебе, като забавяме някъде, да забавяме една втора, да вкъснем? Късно. Виж и тая. Спира си, ще си ходи тук до магазина. И ми спря. Ще ходи си пазарува. Трябва да е заобикален. Някой длъжен да го се съобразява с него. Айде бутаме се. Така. Тъй си, нали сме правата посока. Коя лента е за направо? Тая. Ти искаш по таксито вляво да ходи. Виж светофара. Да. Пак как те фана и кажи ми, че не си на кръг сега. Наистина. Така. Тебе всеки светофар те фана. Не знам как. Имаме едно дистанционно в А те джоба направиха и едно ги обратно, преключвам. стресна ме и спря. И ето това е живото шофиране в трафик. Да. Обратни спират и така нататък. Ти трябва да можеш да запазваш самообладание и да си взимаш адекватни решения. Ако не можеш да взимаш адекватни решения, да се владееш психически автомобила, като играеш на покер, все ще губиш, ако се издаваш. Така е. Трябва да се научиш психически да се удържаш. Защото усещам, че от 2 кормувания, 3 нещо не можеш да се удържаш психически. Нали? Има много неща за следене, не съм уверена. Ето затова си дошла. То ми личи сигурно като не съм уверена. Ето, ми личи ти, разбира се. То няма как да си уверена, защото сега ги правиме, разбрах. Да. Това няма се бутаме за тия спрегите, а къде трябва да се буташ? Леклатък. И да ми дадеш нещо по математика да решавам. И аз няма да съм уверен. Просто да дойде момента да си уверен. Да. Но от тебе зависи да се стягаш да се мобилизираш. Нали така? Да. Така. Сега, имаме ли трамвайна линия до нас? Да. И като имаме трамвайна линия, гледай на къде продължава трамвайната линия. Да не е... Трамвай до нас имаме ли? Няма. Сега, ако идва трамвай отдясно и е спряло, няма да го чакаш, защото ти си спредимист. Но ако е тръгнал, ще го чакаш, защото е много дълъг и е много тежък. Наляво сме там на светофар. Фантастикото ще зарежда, искате да ходите да пазарувате в магазини. Тия магазини се зареждат от бусови, от камиони. Иначе като отидете няма какво да купите. И пак сме на червен. Пак ли сме на червен? Да. Беше зелен. Защото половерът ти е червен. Да. Другия път ще дойдеш с зелен половер. Айде пробвам. Другия път с зелен ще дойдеш. Няма да идваш с жълт, защото ще ни фаща се жълт. Се чудиме какво ще правим. Разбрали? Да. Защото ти е червен половер и заради това. Хубаво после си изписваш завоя, гледаш си. Тук направо може ли да продължим? Не. Или като не можем, продължаваш където можем. Дясната, дясната.
сядвах всеки ден. Там светофара виждаш ли? Да. Там сме на дяс. И затова си развалила корема, защото ядеш само, си яла само сухи неща. Така ли? Сухи съм яла. Да? Само сухи съм яла, да. И затова сега само супи ядеш. На втора. На втора. Има ли пешеходци? Няма. Широко ли е? Широко. И сме нагоре. Не сме ходили да се учиме как да изписваме завоите, тук ще блокираш. Нито ще знаеш къде да гледаш, нито ще знаеш на къде да насочваш колата и така. Или завоир нагоре. Така че трябва гъщица да се дава. Въпросът е, ако спреме поради някаква причина, как ще тръгне? Как ще стане? Ние не учихме ли как ще се тръгне нагоре? Ще да, учихме и тогава. Май да не си правим експерименти. Нали? Има кола зад нас, да. Да виждаш, че не са случайни тия неща, които сме ги правили до сега. Но е въпросът ти да си ги усвоила, да ги ако не си, нали, да си тренираш, да се усещаш защо така. И така ли си. Пердаш име направо, без да бързаш, да се оглеждаш, така. Тия тесните на първа искам да ги взимам. Тия тесните повдигнатите на първа. Да, първо знаеш как се включва. Ти каза, все едно не си включвала първа до сега. Скоро не бях от втора на първа. Айде, виждам, се включи, да се налага. Сега, ако има някой трап, някоя дупка голяма, какво ще направим? Ще спреме си, включиме първи бавно. Се прибиеш даже. Надолу, не знаеш как да удържаш. Надолу си тръгнала нагоре. Надолу окей, ама нагоре. И как ще го изкачиш баира с ролерите? Стана. Стана ли? Да, да не е станало, ама нямаше пак да повторя. И с ходене си го изкачила, не си го изкачила с... Да. Е така настрани се прави. Аз настрани, ама... Ти си намерила къде с ролерите изкачваш баира. Не знаех, че е баир. Тръгнах на някъде. Към хепито май. Ето, вече не направиш една и съща грешка. Нали така? Да. Така. Сега, когато правиш ляд завой, пак нямаш видимост по пътя. Спираш, първа, гледаш си пътя и тогава, да не вземеш да тръгнеш при левите завои с ускорение. Сега, в случая, на кръстовището, което ни предстои, ще завиеме наляво. Аз ще кажа как се правят левите завои. Не сме правили много. Така, да не вземеш да тръгнеш да влизаш пътя без да си влизаш в кръстовището, там ще спре си включиш първа съединител додолу, не тук да спираш там вътре в кръстовището, влезме до място, където имаш видимост още много. Айде една първа сега и айде. Трябва да видиш за пешеходци, трябва да си видиш пътя, т.е. ето така се не само когато завиваш надясно, и когато завиваш наляво, защото ако има пешеходци, ти ще ги изпогазиш. Ако имаше коли срещу нас, нали, трябва да ги пропуснеш. Но къде се спира? Вътре в кръстовището си в дясната част. Аз, както тръгнахме, аз останах без глас.
Значи за всяко едно нещо ти казва какво да правим. Да. Ама ти казвам, като спреме, айде бърва, айде плавно, спира, айде дистанция. Нали така? Да. Да, ама останах без глас. Следващия път ще го мисля повече. Леко да натариме тия коли тук. Проблемно ти е тук дясно на тебе, явно... Не си представям габаритите, добре. Ще почнеш да си ги представяш. Демек ще спазваш по-голяма дистанция. Ай сега колко плавно си могла да спреш, нали така? Сега стана. Таки сме си направо. Много движение има. Това е със сигурно заради празниците. Ходят, пазаруват, такова и става мазано. Трафик от всякъде. Не е ли така и другите месеци? Не е ли така винаги в София? Сега... То са не е час пик. Ако е час пик, ще бъде страшно. Да. Поти си сети, така. И сме си направо. Тия коли от лявата лента също може да продължат направо, така че не е в тях. Ти си караш по-надясно и така. Това задръстване надясно сигурно е чак до мола. Че са прегнали по моловете на пазара. Май направиха бус лента отскоро там. Къде? Отсреща, не се сещам преди да имаш. Ти май бъркаш пътища. Така ли? Май бъркаш пътя. Тук е Парадайс отдясно. Да, но той е по-надолу и на другия път има бус лента. Това ти е Яворов тук, където директно за вас отиват до румънското посолство. Да, тук сложиха бус лента. Сложиха ли бус лента? Да. Айде да се фанеме на бас. Ще видим. Айде се фанеме на бас. Дай. Не. Дай да се фанеме на бас. Нали си сигурна? Така имам чувство, че стана. Дай да. Не. На какво се фанеме на бас? Добре сме. Нали си сигурна? Добре сме. Като си толкова убедена, път дръж си на думата. Да видим има ли бус. Аз не съм минавал скоро и аз не знам, може и да се сложи. Преди седмица, че се сложиха. Аз съм минавал преди един месец от тук и сега ако се бехме фанали на бас... Ама не съм сигурна, може и да бъркам. Може да бъркам пътя. Мене ми се струва, че го бъркаш пъти. Парадайс е на другото кръстовище. Там има бус. Предполагам. Там, да. Ми ще видим. Лекичко спокойно. Така, къде си пътя? Айде в вече не се хвана на бас. Тя ги по-вляво. Това си ти лентата, средната лента ти беше. Не я виждам бус. Не я ли виждаш бус? Ама не, и там къде сега минават двете коли само. Един напредника. Друг път с мене нема се фащаш на бас. Изгуби бас. И как да не се фанахме, бе? После запис. После запис ще виж, че се фанахме на бас. Изгуби един бас. Изгуби. Па и дори да имаше бус лента, какво ще правиш? Си отидеш да не караш в бус лента, да разбрах. Така че не е нужно много да го мислиш и да блокираш там на кръстовище. Има ли бус лента? Няма. Или дори да има бус лента на другия път, където тук за Парадайс. Така предполагам, че наскоро май минавах, и аз не мога да знам навсякъде всичко, което има. И така спокойно си бърдаш ще ме направи. Дръж тази лента, където съм. Айде, направи го. Така. После ще си изгледаш записа да виж, че се фанахме на вас. Само, че забравих за какво се фанахме. За бус лента. Да, ама какво не се хванахме, не се Фанахме се. Не беше официален. Официален беше. Приятелски. Не, официален беше. Ти си се заблудила. За едно кафе може.
За магнитче, нали, ходи до Лондон. Аз ще ходя до Берлин, там ще имам време вече. Значи от Берлин ще ни вземеш магнитче. Да. От Лондон нямаше как. Откъде от Лондон нямаше? Нямах време. Летището в хотела. То на летището има продават магнитчета, бе. Там не са хубави. Не са ли хубави? Значи откъде каза? От Берлин? Нали видя на какво се фанахме на вас? За магнитче от Берлин. Почвай да ускоряваш и да средна динамика. Сега фащаме пътя за Варна с теб. Тоест, трябва да видиш горе коя лента е за Варна, да речем. Тоест, трябва да следиш знаците. Когато имаш някой знак над дадена лента, нали, табелка указателна за някое населено място, седиш под тая табелка. Ние за къде сме фанали? За кое населено място? За Варна. И няма да гледай горе табелките. За Варна коя лента е? Средната. Отиваш средната лента, защото бягаш тия са. Ето ти е вляво очертание. Ако си за центъра, коя лента трябва да отидеш? Ясно. Ако си за Пловдив, то пак си е направо. Айде една четвърта включва и тук ти е 70 км и към. Ето така спокойно и си бърдаш. Горе по моста се караш. Колко ти е ограничението? 70. Виждаш как го знам. Да. Колко далече гледам. Ти не гледаш толкова далеч. Не гледай. Кой ти е виновен, че не гледаш далеч? Да, съм с очила. Нали си сложил очилата? Сложих. Гледай си. Аз виж очила как виждам толкова далече. И бърдаш ми се направи. Което не значи колко. Виж тия всички. Който е пред нас да не ти се движи. Ние сме им с предимство, ама те са хората искат да влезат. Пак държиме пътя за Варна. Не бързи, че виж какво надолу. Виж, мене ми става лошо по високите скорости. Но да е малко така. Нали се разбрахме, че искам да караш така, че да ми е приятно. Да. Аз направо ми настръхна косата на това надолу нещо. И аз се забрави и си включи без да забагаш много, без. Защото колата си. Ти се движи. Ето така. Сега, ще фанеме пътя за Пловдив. Трябва да си го откриеш къде те води за Пловдив. Движи се ти, без да блокира. Не можеш да спреш, дръж си лентата. Къде ни води за Пловдив? Него е знак. Надясно. Ми дай 10 мигач, не бързай. Гледай в огледалото дясно. Айде. Ето така. Значи Пловдив е за надясно. Удържи той. Удържи. Намаляй, че трябва на къде да продължи. Надясно. И там. Надясно. Дай 10 мигач. Спирачката на останата чуда не ни ударят за нас. Ето така. Ти изпусна пътя за Пловдив. Ти ако тръгнеш за някъде ти не можеш стигнеш. Айде спокойно движиме се. И там влизаме в Цариградско. Виж как се връщаме обратно. Ще моля да влезеш без да ти казвам как да го правя. Или ще блокирам? Да влезем, да. Влизаме в Цариградско. Да, тази част, да. Дай да движи се, чукни един ляв мигач. И гледай където можем, движи се, да може да се включиш в коя лента по-ляво. Почвай да ускоряваш. Айде гледай в огледалото, трета. Можем ли да влезем? Айде бутай се. Айде да видим, да минем по-друго. Дай ляв мигач. Чакай. Айде газ сега. Така. Добре. Айде на четвърти. Продължаваме направо с теб. За къде бехме тръгнали за Пловдив? Къде показва на Пловдив направо? Сега ние с тебе, това Плиска ли е там? Да. От коя страна тръгнахме на Плиска? Среща. Среща ли тръгнах? Да. Верно ли оттам тръгнах? Значи,
пак трябва да отидем там, само че от тук море е така да минем. Не може. Според тебе, как може да отидем от другата страна? Някъде надясно. Така добре. Аз ще ти подскажа. Там по-надолу има едно кръгово кръстовище, и се казва на 4-ти километър. И там ще използваме кръговото кръстовище да обърнем посоката на движението. Кръговите кръстовища обърнеш посоката спокойно. Ще кажа кой изход е, ще кажа къде ще отидеме. Да не блокираш. Дясната лента може ли да се движи? Не, последно. Така, последно. Тук седим. А после, за да излеземе на изхода, ще си отидеме там. Така, сега спокойно, вижда се. Изходът е там уния коли, където? Да. Вие ще го той от нас. Там десен Не ми леко. Да движи и се не може да държи. Айде погледни сега. Айде отиваме. Не на този съд, на следващия отива и на там. Така и ето там излизаме. Така на 4-та виж сигурно. Да намали с спирачка. Айде трета. Без да намалиш повече. Кръстовищата. Максимум коя предавка? Маха и вигаш. Максимум втора. Тоест може направи. Айде на втора. Ето там е кръговото. Нищо, че има две ленти. Ще обърнем посоката от ясната, забави ти да мога да ти обясня. Защото бързо като караш, да ги обясня тия неща. Там си дръж си ясната лента и се движиме. Там като стигнеш ще видиш кой е с предимство, кой не. И като влизаме се въртиме, се държиш под ясно. За да окажеш, че ще влизаме да се въртиме, а че няма да ходиме към Студентски град надясно, какъв мигач ще дадеме. Давай ляв мигач. Ако си към Студентски град, какъв десен. Пешеходеца виждаш ли? Да, може. Добре, отляво коли е кои? Има ли коли? Има. Спирайте, аз си обърни глава. Не в огледалото, кръговото да види. Първа си включи. Айде да е малко напред, оттам се гледат. Чакай да видим дали е с десен мигач, дали ще излиза. Виж БМВ-то как е с десен. Айде тръгвай сега, газ сега. Аз си държа втората лентета. Айде на втора и продължаваме се въртим и дръж тая лента без да ускоряваш. Повече мигача да работи. Оказваш на тия, които искат да излизат на там, че си се въртиш и да си ходят. Тоест нямаш пресечна точка с тях. Цяло кръгче прави. Гледаш си път и бавно на втора. Дръж така по ето ти очертанията там. Продължаваме се въртим и си дръж лентата. Тук и мигача да работи. С този мигач оказваш на тия, които искат да си ходят надясно, да си минават. Че ти се въртиш. Продължаваме се въртиме. Или си им с предимство, ти си. Гледай си пътя, те да си се бутат в ясно. Бавно, без да бързаш много. Така че не се виждат много лентите. Продължаваме натам. И сега на ония изход излизаме. С какво ще окажем, че ще излизаме в ясно? Дай десен мигач. Така оказваш вече, че ще излизаш тук на този изход. Ти ли си с предимство пред тия? Ти си. Погледни дясното огледало, дали му отидеш под ясната лента. Махай мигач и спокойно. Си се движиме. Тук вече сме карали, нали така? И там влизаме в локалното с тебе. И къде отиваме? Там откъдето тръгнахме. Виждаш ли как си пристигнахме? Ходихме по кръгови, шашкахме се, така и се прибираме. Червено ни свети се на светофарите, тегло се научиш да спираш и да тръгваш. Махи той мигач, че и ти си с предимство вече пред тия пътища. Ето им знаците, триъгълните там, където и спокойно. Почваме вече с тебе по-интензивно, паркирания трябва да се учат, вече по-самостоятелно трябва да оставам. И тия неща, които сме ги правили, да почваш самостоятелно. Ето е, моли малко и трета да включиш. Айде, една трета, без да ускоряваш много. Така, после ако трябва. Явиш какъв прав участък, тук самолет ще кацне.
магистрал. Виж, пешеходни пътеки там има. То хубаво ускорение Не ще не направя път, не да е. Хубаво да е, но все пак. Нека забави, пешеходни пътеки, ами нямаме видимо, ще излезе някой втора, знаеш ли как се включва? Така не се забави. Леко, ако трябва с готовност за спиране. И по-вляво дръжса, няма ходиме за таксито, ние продължаваме направо, не бързи, не стига с тая газа. Виж как някой ще си излети от някъде. Там зад червената кола, ще спрем откъдето трябва. Скоро ще кажем, че ще спираме на този зад нас. Мигача, 10, мигача, 10, бутай си. Виж как криво спряхме с това сега. Виж как криво спряхме, дай назад. Я погледни това кръглото малкото. Виждаш го бордюра колко е далеч. Я навърти десен глава. Върти десен, върти. Айде, бавно да отидеме до бордюра. Виждаш ли го бордюра? Още малко. Спира. Върти ляв сега, връщайки назад да изправиме колата.